Йо, какво става, бе? Време е да почваме да танцуваме. Време е за днес туториал номер 1. Почваме. Йо, какво става, YouTube? Почваме днес туториал номер 1, бро, да. Така, днес ще се съсредоточим основно върху тътинг. Като тътинг е стил, който използваме с ръцете си основно. Идеята е, създаваме 90 градусови ъгли с ръцете си и основно илюзия, че ръцете ни се превръщат в някакво механично тяло, чуждо тяло, което не е наше, но трябва да управляваме. Като, примерно, това е тътинг, просто различни комбинации да си играем с тях. Така, нека започнем. За хората, които ме познават, но са гледали клипа на Къш и Ангели и Демони на група Скандал, са забелязали, че обичам много да използвам тътинга в фристайла си, защото разнообразява много танца и второ разнообразява много кадрите при самото заснемане. Така че нека започнем. Като за начало искам много да си отпуснем пръстите и ръцете. Трябва да бъдат възможно най-пластични, най-гъвкави, но същевременно така изтегнати, за да можем да ги използваме по възможно най-добрия начин. That's what she said. Така че нека разгреем първо пръстите. Сега започваме първо с кратка комбинация, като ще започнем с комбинацията от Къш и Ангели и Демони, но преди това искам да ви спомена, че при тътинга основно трябва мозъка ви да работи и да визуализира нещата преди ръцете ви да действат. Като това представлява следното нещо. За да си помогнем този процес, искам да си представите, че ръцете ни са механични чужди тела, като на всяка сгъвка имаме по един клапан, който отваряме и под клапана има като ръчка, която да навием. Чрез това навиване ръката ни създава този 90 градусов ъгъл, който трябва да използваме. Като например имаме първи клапан, който трябва да навием и да отворим. Имаме раз, два, три, четири. Примерно. Да продължим натам. Ще ви покажа основно комбинацията от Къш, както вече споменах. Ще видите част от нея сега. След това ще видите и част от Ангели и Демони сега. Така, като ще започнем основно с ръцете си. Имаме начална позиция. Раз, два, като при два изолираме показалците си. Имаме раз, два, съединяваме, 3 и 4, качваме нагоре, следно използваме лего конструкция. 5 и 6, затваряме, 7 и 8. Така, айде пак бавно. Първоначална позиция на ръцете имаме раз, 2, 3 и 4, 5 и 6, 7 и 8. Съединяваме от тук. Пръстени съединени, идеята е следната. Трябва да си превъртим ръцете. Имаме раз и два. Като бавно представлява това нещо. Имаме раз и два. Въртим надолу. Като бавно представлява това нещо. Въртим надолу. Имаме следното нещо. Имаме раз и два. Трябва да направим прозорче, като пръстени свързани така. Това с позициите на ръцете. Обръщаме ги, обръщаме лявата към дясната и съединяваме. За да свържем всяка допирна точка на пръстите, за да се получи тази фигура. От тук имаме, представяме си, че горната част на ръцете ни е като вратичка, която трябва да затворим. Имаме, затваряме, отваряме изцяло пръстите, като представлява това нещо. От тук лявата затваря дясната, отново като врата. Лявата идва отпред, дясната е вече скрита отзад. От тук имаме, плъзваме палеца си по дължината на средния пръст. Затваряме, плъзваме нагоре палеца, от тук сме на буквата Г, превъртаме, лява върху дясна, айде пак с мен, 3 и 4, 5 и 6. От тук 7 и 8, от тук раз и 2. Яко нещо на YouTube е, че сега вече след като го имаме показано един път, можете да си върнете клипа сега и да видите и да си повторите нещата бавно. Така че броя 5, 6, 7 и 8. Искам да видя как правите нещата, комбинацията
помъчете се малко самия вас, аз ще изчакам през това време. Така, направихте ли? Супер! Искам да си повтаряте комбинацията възможно повече пъти, за да си отпуснете ръцете. Колкото повече мъчите пръстите си по всевъзможни начини, толкова повече те ще свикват с това просто да си играете с тях и да ги ползват по възможно най-добрия начин, в възможно най-добрите позиции, диагонали, линии и така нататък, независимо какво ви се наложи. Към края на клипа сега ще добавя един малък фристайл, свързан с тътинг, който искам да гледате. Ако ви се стори сложен, все пак искам да видите по едно-две движения, да ги запомните, да след това се помъчите във вас или независимо било където да гледате този клип. Така че нека започваме, но като цяло преди това да не забравя. Тътинга е основно стил, в който използвате предимно първо въображението си. Като, какво имам предвид? Първо въображението ви чертава нужните линии и диагонали и след това мозъка моментално следва. Като, примерно, може да чертавате линии, може да добавите точки, да си играете както си пожелаете. Идеята е просто да свързвате ръцете си, невидимите точки, за които споменах, чрез които контролираме 90 градусовите ъгли. Нека преминем към фристайла. Ако има нещо отдолу в клипа, искам да ме питате какво не ви е ясно и кое движение искате да покажа в следващия ден туториал. Така че ако има нещо, ако ви харесва този клип, дайте му един палец нагоре, абонирайте се отдолу за канала, защото става все по-интересно.